Не знам за вас, но аз съм от типа хора, които може цялата ми кола да изглежда на задник, но стъклата трябва да са ми чисти. Ако и вие обичате чисти стъкла, Автонончев е помислил за вас. На сайта на Автонончев ще може да намерите ето този изопропилов алкохол, с който да изчистите всички стъкла, които изглеждате така. И видимостта през тях е ето така. И сега ще ви покажа как става елементарно. За тук даже мисля, че няма смисъл да говорим. Изопропил 1:10, 2 кърпи за стъкла и сега ще ви покажа как става. Ама че ми е неудобно да снимам сам. Скоро ще си вземем оператор. Микрофибър 1, препарат отгоре, забърсваме, или то по-точно с този с препарата почистваме, като кръстосваме и движенията, за да сме сигурни, че сме минали навсякъде. Защо ни е втория микрофибър? То разликата се вижда и от сега. Той е абсолютно сух, за да полираме повърхността. И виждате, за 3 секунди. Сега ще трябва да се претърка още един път, защото стъклото е просто брутално мръсно, но сега ще ви го покажа. Ами, ето това е резултата, който може да постигнем. Даже през това стъкло виждаме другото колко е зле. Ето го и със светлината да видим за какво става въпрос. Мисля, че е излишно да говоря. Ако и вие искате такива резултати, изопропилче от Нончев, чистите стъклата и направо се раждате. То отвътре се едно няма стъкло,